Ja zov sem iz Taljana Vasileva Pedova. Na 80 godini sem od sela Drugan. Po mlada работих 67 година по шахомандра тук. Приемах млекото. Даваха ми по 80 лева за плата ми даваха. И после работих у производството и 77 година отидех му Радомир, ми обединиха сите мандри. До 77 година там всичките се събрахме. От Радомир, от Диканя, ние тука всичко работехме. Имаше много тези сирене. А моя мъж беше на пастеризатор. Он го пастеризира, а па аз слагах отгоре кранчето, па се пълнеше ваните. Ваните с млеко и после го подсириме. Понеже моя мъж работеше у Демезето, за да се пенсионира, имаше 3 години за трудовия стаж. Иди у Демезето, я работих една година у мандрата, после се преместих у електрик. Там бех снабдителка, малко пари взимах, ама ми беха па слабки. Там много се уморих у мандрата, бояха ме, пошах да ме боят краката и аз там се преместих до пенсионирането. 2007 година се пенсионирах. Ходехме в читалището и там се събирахме. Жени имаше много тогава. Събирахме се всеки четвъртък. Баба Надо донесеше печени картофи, кръкотиме се, песни, пееме. Каже никой песни и ние си пееме, репетираме, отидеме на фестивал и си дойдеме. Нека и казвих аз за хумористи. Хумористи казвих, имах 2 медала от хумористите. Лица паница. Миланова жица, Мирка биячка, метополизачка. Това се за имената, прекръщаваме. Сим Симеона кръстовичаре, бум бам боро, одим ти у дворо. И навсекъде сме одили. Къде сме могли, одили сме. И одила сме на кутерите бех. И на Перник идехме. От всите държави имаше у Перник от кутерите. И от Сърбия, отсекъде. Сутрин станаме, закусваме и кафе, капучино правим. После сготвиме, днеска сготвиме да имаме за утре. И после почивка. И тук имаме са, имахме кокошки, дойде лисицата и ги изяде от месец. Само един питен остана. Имаме пилета са малко, 6 пилета там. С това занимаваме, да ги храним и това. Иначе легнем и почиваме. Пак дойдеме ти тук на въздух, на слънце, седиме. Моите деца съм ги научила да има разбирателство, да има спокойствие и любов. Друго, мир, мир да има. Цел свет да има мир. Всичко живи и здрави да сме, да нема болести и войните. Защо това е най-лошото нещо на човек. Да ги срещаме, дойда. Дойде събота, дойде неделя, дойде Лили, тук спи с баба, донесе нещо, па отведе горе на пазар, в магазино, купи по на детето и се радваме. Тук седнеме, тук па ни попе, па ни казуе спещи, со старецо да си живееме и да са ни дъщерята, внучетата, целите семейства да сме живи и здрави. Това е най-голямото щастие на света.